Здравейте, аз съм доктор Шах, инвазивен ангиолог и флеболог. Днес ще говоря за тромбоза. Тромбозата е състояние, при което се активира коагулация и формира кръвен съсирък или тромб в кръвоносната система. Коагулацията е важна част от защитния механизъм на организма, предпазващ от прекомерно кървене при нараняване. Въпреки това, когато този механизъм се активира без основателна причина или се развива неправилно, това може да доведе до образуването на ненужния тромб. Този тромб може да се образува в различни части на тялото, като вени, артерии или сърце. Венозната тромбоза е състояние, при което тромб се образува в вените. Факторите, водещи до тромбоза, включват дълготраен седящ или стоящ начин на живот, хронична венозна недостатъчност, като разширени вени, наследствени фактори, травми, операции, бременност, хормонални промени и някои заболявания. Осложненията могат да бъдат остри, като напълно спиране на кръвообращението на крайника или емболии на белите дробове, и хронични, като постфлебитен синдром. Симптомите са отток, болка, топлина и зачервяване в областта на засегната вена. Ако забележите някои от тези симптоми, е важно да се консултира с лекар, за да се постави точна диагноза и да се определи най-подходящото лечение. Лечението може да бъде медикаментозно. Обикновено включва антикоагуланти, разреждащи кръвта лекарство, с които да се предотврати увеличението на тромб и риск от емболия. А при тромбофлебит може и противовъзпалителни препарати. Компресивна терапия. Носенето на компресивни чорапи може да помогне за намаляване на отток и симптомите при дълбока венозна тромбоза или ДВТ. Повдигане на крайника. В първоначалния период крайника трябва да се държи на високо, за да се намали отток и също да се ограничи движението му с цел да се избегне емболия. Ендоваскуларна или хирургична процедура. В някои случаи може да бъде необходимо лечение с процедури като тромбектомия, примахването на тромб или разбиването му. Профилактиката включва физическа активност, отказ от тютюнопушене, контрол на теглото, здравословно хранене, ограничаване на хормоналната терапия при възможност, редовни медицински прегледи, при наследствена обремененост и наличие на рискови фактори за сърдечно-съдово заболяване, се консултирайте редовно с съдови специалист. Надявам се това видео да е било полезно за вас.